Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Исус священето му, за да обягва своята му на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления, дай Господи, не светлино да остане светливо върху него, ще бъде целен в удобно време. Да светата Ти стърпва и съвършенство чрез страшните тайни на Христа Твоя, като живее по заповедите Ти опази печата неповерен. Да получи блаженство на избраните в царството по благодата и човеколюбието на единородния Твой Син. Когато си благословен с пресветлия благ и животворящ Твой дух сега и винаги, во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе восия Солнце правди Христос Бог наш, просвещай сущия Бог. Весели се и ти, старче праведни, приеми в обятия свободителя душ наших, дарующа го нам воскресените. На Господа се помолим, Господи помилуй. Вечни владико Господи, който сътворил човека по своя възподобие и си му дал възможност за живот вечен. После като отпадна чрез греха и си го презрял, се родил за човечеството на Твоето спасението на света. Сам Ти приеми в небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от робство на при очите на умът, за да сияеш в просвета на Евангелието Ти. Превържи към живота му светъл ангел, който да го избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от складнички демон, от лоши превидения. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се загнезди в сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се загнезди в сърцето му. Амин. Малките кръстника и детето се обръща назад, за да се отрече Хари от сатаната. Като аз задавам въпросите, кръстника отговаря вместо Хари, малките да напълнят. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш ли се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отреках. Духни и плюни на него. Духаш към земята символично и плюиш символично. И се обръщате към него. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И вярваш в Него? Не вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като Цар и Бог. И поклони му се. Казваш, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да слуха с всички човеци и да достигна до познание на истината, сега и винаги во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Дух Света го и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията, възлезе на небесата, седи от дясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царство не ще има край. И в Духа Света от Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една света вселенска и апостолска църква, изповядваме на прощение за отпущаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Благословено царство Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Ние Господа се помолим, Господи помилуй. За мира свиши и за спасение на нашите души, Господа се помолим, Господи помилуй. За да стане Той, който се кръщава в тая вода, достоен за нетленното царство, на Господа се помолим, Господи помилуй. За Той, който пристъпва към светото кръщение и за спасението му, Господа се помолим, Господи помилуй. Да се окаже син на светлината и наследник на вечните блага.
Господа се помолим, Господи помилуй. Като спомним всички свети, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идеш на света. Сега и винаги, и во век, и веков. Амин. Обличате ръдът Божий, хари, дрежте на празник името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И Светия Дух. И помазва се Божия трап, хари, с елейна разум. В името на Отца и Сина и Светия Дух. За да ходим на Твоите заповеди. Какво си прави? Кръщава се Божия кръст и му казваш някакво името. Кръщава се Божият раб в името на Отца. Амин. Боже наш, който се обличаш със светлината от света, погави свето деяние. Чат за работа се казва. Чат за работа се казва. Видите го така добре, да? И сега три пъти обикаля на масата, майката е гласите, като всяка